поздрав за нашия семейен приятел Веселин Аршиков. Идва един поздрав от неговата жена Антоанета Аршикова. Поздрав за нейния мъж Веселин Аршиков, за тъписерски услуги при нас. Можете да намерите качество, визия, интериорние семейство. Аршикови ще се погрижи за вашият автомобил, седалки, тавани, бампер, врати, даже и за дома товари. Столове, почти всичко можете да ни се доверие, приятели. Бъдете живи и здрави, всички обичаме ви, мили хора, клиенти, не клиенти. Бъдете живи и здрави, всички ние работим с най-голямо количество. Качеството при нас е приоритет, при нас клиента е цар. Телефона 0896 24 34 55. Не се колебайте да се възползвате от нашата услуга Аршиков. Тапицерски услуги Веселин Аршиков. И така един поздрав за нашия семейен приятел Веселин Аршиков. Идва един поздрав от неговата жена Антоанета Аршикова. Поздрав за нейния мъж Веселин Аршиков, за тъписерски услуги при нас. Можете да намерите качество,